И след тези забавни кадри ви казвам добро утро и с прогнозата за времето. Все повече започваме да мислим за море, макар че температурите се доближават до летните и днес много райони те ще достигнат около 29-30 градуса. Все още ще има места в страната, където ще остане по-хладно. Слънчево е момента над цялата страна, но постепенно от запад ще настъпи заоблачаване, ще се развие купесто дъждовна облачност и се очакват превалявания от дъжд, придружени с гръмотевици. Температурите в момента в страната са около 15-20 градуса, но постепенно ще се повишават и в столицата днес максималната стойност е около 24 градуса, а атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. Утре в нашата страна на централните и източни райони ще има превалявания от дъжд, придружени с гръмотевици. Превалявания са възможни също така и в планинските райони на Западна България. В неделя на Гергьовден ще бъде предимно слънчево и приятно за разходка. Температурите ще са близки до към 25 градуса. В понеделник обаче ще настъпи заоблачаване, ще има превалявания на цялата страна, придружени с гръмотевици, а температурите ще се понижат с 1-2 градуса. Такава е прогнозата за деня, а сега към спортните новини с Иван Петров.